Кампания "Шофирай отговорно 2011" започват в Плевен Младежки информационно-консултантски център "Интелект", Сдружение "Отворена младеж" и Военния клуб. Инициативата ще се проведе на 16 и 17 юни. На участниците ще бъде предложено да придобият нови знания за агресивно шофиране чрез симулатор за шофиране, употреба на алкохол чрез алкоочила и симулатор за шофиране и екология чрез симулатор за шофиране и еко-черна кутия. Симулаторът за шофиране чрез софтуер поставя участника в рискови ситуации, които реално са се случили на европейските пътища. Същевременно симулаторът за шофиране може да разиграе тези ситуации повторно, използвайки реакциите на съответния млад човек в същите условия, но под влиянието на определено количество алкохол. Алкоочилата ще симулират виждане между 0,7 и 1,1 промил алкохол, позволявайки на трезва глава участникът да види как изглежда света след употреба на алкохол. Кампанията "Шофирай отговорно 2011" залага на мултидисциплинарен подход за привличане на потенциални участници по въпросите на агресивното шофиране, злоупотребата с алкохол и екологията. Кампанията "Шофирай отговорно" ще се проведе на 16 и 17 юни до Военния клуб.